Ивка Бебе on the mic, хора! Ивка Бебе и гласът на София влизат в една взривоопасна комбинация. Естествено ли? Според теб естествено ли? Не. Значи имаш набито око. Бързо познаваш силикон. Какво бихте променили по себе си? Може би бих си направил брадичка. Една си е направила хиалуронова киселина в устата. Ушни като на маймунски задни. Аз си го направих, което ми трябваше. Ето, мога да ви го покажа. Ела да го видиш. Добре, няма да показваме нецензурни неща. Бате, много си добър, бе! Аз съм Зари и вие сте с гласът на София! В това видео заедно с Ивка Бебе ще проверим какво мислят хората за корекциите. Аз като една естествена дама нямам търпение да разбера отговорите на хората. Днеска въпросът ми е много високо интелектуален, само за синя кръв. За или против пластичните интервенции? Против. И аз съм против. Защо, бе, момичета? Да си ходя вече. Естествено е по-красиво. Естествено бях крокозъбел сега. Какво да направим сега? Мама такава ме родила. Мама, обичам те. Ако не на момиче не е хубаво и като си направиш, стане по-хубаво така и ще има повече размножаване на хората, защото повече мъже искат да си я хванат. Всички хора си правим класични операции, така ще разрешим демографския проблем, примерно в България. Точно така. Много правилно. Устни по-скоро не, гърди, да. Гърдите са по-малкото зло. Да. Към аз имам и двете. Аз съм направила сечки си оная с рогата. Злодеида. Трябва да има такива д**си, трябва да има такъв и само да го шляпаш. Яко да го шлепаш, бат! То не изглежда добре, брат. В смисъл, трябва да има някакви... Нямат 6 да ми се струват постни. За моите гърди? Да, но ако не искам да ти гледам гърдите и не ме интересува, има кой да ги гледа, със сигурност. Чакай, че сина ми е тук. Съжалявам. Какво мислиш ти за жените с силикон? Че са много хубави, че ще ми изям б***ките. Ако има силикон е моя, братле, с тия две ръце направо я взимам. Ти си падаш по такива. Само моите такива си падат по мене, май аз по тях. Пишете ми. Има ли някоя известна, която би взел? Емануела, брат. Емануела, знаеш, пиши на момчето, той си пада по такива като теб. Те си приличат всички. Правят се на изкуствени куклички се правят. Красиви са, но са леко казано тъпички. Слагаш силикон и слагаш капаците. Спираш да четеш новините, спираш да четеш учебници, почваш да четеш само списание. Имаш едно преди време, браво. По-глупави ли са тия с силикон? Не, мисля, че интелекта дали зависи от това дали си правиш операция или нещо да го. Те си просто нормални жени. Да. Нищо, че имат силикон. Има и умни момичета. Само мислят за пари и за секс. Живеят с комплексите и това е. Значи искаш да кажеш, че жените сме изградени от комплексите. Заради това ли хората си правят пластични интервенции? Комплексирани са масово всички. Мислиш ли, че това изграждане на комплекси е дошло от социалните мрежи? Да. Затова искат и много пари всичките жени, защото са комплексирани. Виж какво, приемам твоето мнение, но мога да си защитя и моето, че жените не винаги търсят парите. Да, хубава кола, здравей! Как си днес? Харесах си мотор. Я да видя какво е това сега. Не мога да го разбера. Бързо е. До 140 има. Толкова бързо ги вдигам. Моторите. Една приятелка ходи да си слага си в Дубай. Поздрави за Михаела. Поздрави за Михаила, когато си е сложил си в Дубай. Кое го готи? Баща й. Ти какво мислиш за тия бащи, дето стават на 18 дъщерите и им подаряват силикон? Виж сега, брат, единствено дете, прави всичко за нея, принцесата на тати. Ако трябваше да подобриш една част от тялото си, лицето си, коя би била тя? Гърдите сигурно. Къде пари? В днешно време една операция струва цял куфър с пари от багажи БГ. Ще ходя в първа немска. Оттам ще си намеря образование. Мога да ходя в НПМГ с биология, химия и физика. Ще стана лекарка, там ще изкарвам пари. Мога да стана и за хирургични операции и мога с написа. Ето вече има толкова много момичета, дето са на твоята възраст и слагат хиалурон, че силикони. Не е хубаво. Добре, а ти каква корекция по тялото би си направила? Добре, нали до сега говореше лошо за тия момичета? Много малки, ама аз като порасна, като стана на 25 години, може би. Те тогава може да са пораснали. Може би. Какво мислите за все повечето млади момичета, които в момента си слагат... Ужасно е, отвратително е. Правят ушни, които като на маймунски задни. Една си е направила хиалуронова киселина в устата. Тоест на устите де-факто и джуките си я надува просто. Много искам да се с някоя такава. Смяташ ли, че тези момичета се целуват по-добре? Да. О, да. Определено. Тук виждам вече 10 момичета, които се целуват. Със сигурност се целуват по-добре. Не ли по-твърдо? Не, по-мекичко е даже. По-мекичко. И по-добре се усещат някои работи. Човек е разбирац. Според теб по-хубаво ли се целуват? Не, едва ли ще е като шарам, братленце. Като да целуваш риба, братле, те е такива си. Не би желал. Не, брат, че ми е гнус.
Кажи ми, за или против пластичните интервенции? Разбира се, че против. Защо разбира се? Какво лошо има в малко апгрейд? Ти като си хванеш една кола, ако я чипосаш, лошо ли е? Все едно да си вземеш жаба и да я направиш красива. Чакай сега, жабата не е ли красива? Не е красива. Според мен е най-хубаво да си бъдеш натурален. Господ е създал човека от плът и кожа. Чрез пръста излиза човека. Чрез пръста излиза човека и ние не трябва да се намесваме в работа на Господ, добавяйки силикон в тая пръст. Да. Ако има някакъв дефект, да се направи операция. Или след катастрофа, обезобразяване, да. Ти не би си направил пластична операция? Не, никога. Аз нямам нито една, мисля, че естествената кръвта е топ. Ти би ли си направил пластична операция? Не, мисля, че променя индивидуалността на човек много. С кое момиче би тръгнал? С естествено момиче или момиче, което има подобрения? Естествено. Аз искам да спа до жена без грим, как се вика. Не до някаква кукла Барби. По принцип сме за естествените момичета, но... Обаче и другите не би ги върнал. А как, брат? Всичко си е в определени граници. Ако минеме тази граница, стои зле. Но ако го направим малко, седи добре. Който не се харесва, да се коригира на дъзите. Би ли си направила нещо? Ако нещо не си харесвам по себе си, бих. Ево, искам да те стисна ръката, бъди жива и здрава. Чао! В плаза да дойдеш, нали? Когато някой човек иска да промени нещо върху себе си, що да не си го... Не съдиш тези хора? Не, изобщо. Брат, стига да не е пластична операция, смяна на брат или добавяне на пенис. Брат, аз съм... Тук вече за трансджендери говорим. What do you think about the plastic surgeries? I love it. You love them? Yes. Would you do some plastic surgery? I've already did. Where? Find out. Какво мислиш за мъжете, които си правят пластични операции? Това, брат, е направо престъпление. Това е супер гейско, моля ви спрете. Да пази Господ. Бат, то мъж ли си, бе? Те са обърнали резбата. Добре, няма ли някои, които не са обърнали резбата и си правят пластични операции? Има и такива. Ти би ли си направил пластични операции? Ами, аз за сега горе-долу се харесвам. За напред, коя е частта от тялото, на която би си направил корекция? Може би бих си направил брадичка. Би ли си направил пластична операция? Да, бих си направил. Къде? Носа. Какво мислиш примерно за мъжете, които си правят пластични операции? Повечето мъже, които си правят пластични операции, са дали, но... Си направиш носа? Ти дал ли си? Не съм. Какво мислиш за схващането, че мъжете не могат да си правят пластични интервенции, а пък жените могат? И мисля, че и мъжете могат. Смисъл, що ми искат. Ако обаче искат да задоволят една жена с друго нещо. Тоест да си го оголемят. Да. По-големите неща са по-хубави. Примерно, ако мъжът има солетка, няма да иска солетка, ще иска ракетка. От тия години нататък аз си го направих, което ми трябваше. Протеза си сложих. На члена. На члена? Да. Стига, бе. Протеза. Американска протеза. Каква е функцията на това нещо? Помпиш го и е така. Стои по-здраво от твоето като на 20 годишен. Тази днешната наука. Значи първа, втора, трета. Ти ги правиш направо, ги подводяваш тия жени. Виж ми операцията къде е, ела да го видиш. Добре, няма да показваме нецензурни неща. Ден 389 без секс излязах в студентски град с гласа на София, разбира се, и дъжда ме на мокри, съответно и аз съм мокра. Благодаря. Според теб естествени ли си? Не. Значи имаш набито око, бързо познаваш силикона. Добре пипаш. Силикона откъде можеш да го познаеш? От 35 км според. 35 км 100. Има ли си някога гадже, което си е направило някаква пластична интервенция? Не. А би ли имал? Да. Да си ходиме. Всичко хубаво си има край. Аз обаче не спирам да подкрепям гласа на София. Направете го и вие. Абонирайте се за канала, разбира се и с камбанката. Удар! Тък. Чао! Всичко добро! Успех! Муа!